Japonya, Ryan Mangoyu, Saş. Kapise victoire pour le top du père Nicolas Duquet. Et maintenant pour le tapisse, Kilobu Ruta au Japon et Ryan Mango aux États-Unis d'Amérique. C'était vrai tout le frappeur, le très tourmène, par le final. La catégorie 79 kg libre.
have seen. Attention please, category 79 kilograms freestyle will be transferred to Mat A to Mat B. Thank you. Моля свободните състезатели, които са приключили с сутрешния сеанс срещите, да се насочат към автобусите за извозване към хотели. Моля състезателите, които са приключили с сватките с сутрешния сеанс, да се насочат към автобусите. Attention please, wrestlers who are finished with this morning session, you are requested to go to the buses. Wrestlers who are finished with the morning session, requested to go to the buses waiting for them for the hotels. Thank you. След обяд, преди официалното откриване, което ще бъде в 16 часа, ще бъде презентирана книгата на Армен Назарян, роден победител от 15 часа с салона над Диположен. Моля, заповядайте. Повтарям, 15 часа ще бъде презентирана книгата на тренера националния отбор на тренер Армен Назарян, роден победител, салона над Диположен. От 16 часа ще бъде откриването на международния турнир и то бе в Диположен.